Здравейте, приятели на канала на Змей Горянин. Това е втора фаза от полагането на дренажната тръба на нашия обект. Както ви казах, първия клип. Тук имаме 30-40 метра стопански постойки, посока юг. И тук на техния източен скат цялата вода се оттича ето в тази точка на двора, от която старите хора са прокопали ето този канал до края на двора. Ние вече положихме леглото на дренажната тръба. Виждате, полага се винаги легло от дренажна фракция. Леглото е нивелирано, тръбата е защитена с геотекстил. Тя също е нивелирана и вече е в очакване, позиционирана и вече е в очакване на финалната фаза, в която ще я засипем с дренажна фракция и ще бъде покрита с хумустен слой, върху който ще стане една много хубава трева. Така че, ако ви е интересно, абонирайте се за канала, гледайте ни, лайквайте, коментирайте за това наше решение да напояваме под земята с прекъснат дренаж. И ще видите в трети клип крайния резултат. Довиждане, приятели!